И здравейте всички от YouTube, аз съм Верно 9 часа едно и днес играем Minecraft с главата надолу мод, който е страхотен. Не шугам се, днес играем Minecraft с новия шейдер мод, който е направен от газът ми едно. И отново се шугувам, днес играем Garry's мод, само че играме мод за Minecraft в Garry's мод. То не е мод, ами всъщност е мап, който е направен в Garry's мод и оп, днес малко ще се позабавляваме. Да, това, то в принцип е направен този мап за Trouble in Terrorist Town, обаче мен не ме интересува. И това ще го използвам, за да направя нещо интересно. Само да намеря къде. Не тук, викалям в кръг като идиот. Не, искам да намеря някъде, където има пространство, дяволите. Къде има пространство в играта? Пространство, искам пространство. Окей, там горе мисля, че има. Мисля, че горе има. Пространство, ето тук някаква горичка има, даже някаква планина, в която може да си скачиме, айде. Мапа е добре изпипан, на мен много ми харесва. Само не знам дали може да се стреля и да се пикват айтеми. Нещата го... ето му преместиме вратата, yes. Окей. Както гледам, всички части от мапа са... статични и не могат да се мъртят, това е малко гадно. Но за това има нещо, което... наречено... кола. Ето сега си спаваме колата и ще си я караме и с Minecraft. Ей, виждам, че има малък проблем, то че колата не може да се побере. Окей, може би трябва да върнем назад. Добра. Не става. Добре. Проблемът е, че не можем да караме кола в този мап. Да, прекалено тясно. Затова моята задача ще бъде да построя кола, която ще може да минава пред всичко. Уу! И така, ето го моето решение за средство за придвижване, което може да се движи насякъде. Уу! Само под вода не съм сигурен дали може. И сега ще го изпробваме. Така, как съм го направил, сега ще ви покажа. Тук сложа тук да лети. Сложил съм ховър топки, с които може да го издигаме нагоре и надолу. Сложил съм тръстъри, ето един ето тук, както един ето тук, за да може да завиваме. Виждате, че съм сложил достатъчно сила, за да може да се завива комфортно. И също така съм сложил и тръстъри отзад, чрез които можем да се придвижваме напред. И сега нека го тестваме и как работи всъщност. Така. Качваме се в него и да видим. Не е може би най-бързото средство за придвижване, което някога сте виждали. Затова мисля да го направя. Мисля да му сложа малко с мощ. Малко мощ, толкова е достатъчно според мен. Така, тук още малко. Тук също ще ми трябва един тръстър, който да го издига леко нагоре, за да не губи, нали, баланс. Така. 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 И така. Е, сега ви трябва вече да е много здраво. Уф! Ето точно това ми трябваше. Сега ще ми трябва още малко нещо, което да му... да се противопоставя на тези другите отзад, за да може да не се обръща, защото това е много енергия все пак. И сега нека се качим да видим как ще работи с толкова много тръстъри. Завиваме леко. Ето, движиме се с приблизително добра скорост, честно казано. Сега видим как работи надолу. Виждате, можем да минем дори между
Ето това малко място тук, което не знам какво е. Сега ще минем от тук, разбира се. Само малко трябва да се науча как се контролира, но ето минахме без абсолютно никакви проблеми. Може би отново ще трябва да оправим малко баланса, който ни пречи. Но това е и минимален проблем, който нас едва ли ни вълнува толкова много. Ето сега просто ще трябва да добавя нещо, което да е от сорта на... Ето... Да... Не, така не става. Значи просто ще застанем ето така. И ще сложим тук още няколко такива, които да балансират. Ето така, мисля, че вече всичко е добре. Да, сега вече е перфектно. Поне така мисля. А, ето. Движи се. И то с добра скорост отново. Можем да се издигнем нагоре, както виждате. Можем и да слезнем надолу. В момента се издигаме нагоре. Както виждате, можем да преминем почти през всякакви препятствия. Дори между ето това, тези дървета ще минеме. Ще минем под това дърво, за да ви докажа, че работи перфектно. Ето, виждате. Сега ще слезем надолу да видим какво ще стане. Опа. При мен има нещо, което не го виждам. Да, това може би единственият минус. Но все пак, ето виждате, че съм използвал страхотна вана, в която можем, докато се возим, да се къпем. Сега нека слезем просто надолу да видим какво става. Като слезеш прекалено много надолу, нямам никаква идея, честно казано. Сега нищо не става. Все още нищо не е станало. А, ето тук има вода, както виждате. И умряхме. И много ви е харесало, направихме една пълна глупост, дано да ви е задоволило. И сега ще се метнем от тук, защото можем.